Вижте това предложение. Нова, луксозна двуетажна къща, под наем разположена в малък жилищен комплекс, състоящ се от 4 къщи в крайбрежния квартал на град Бургас, Сарафово. Имотът е с отлична локация, в новата част на квартала, на пешеходно разстояние от морския бряг. Къщата е с обща площ от 182 квадратни метра, с разпределение. Първи етаж. Антре, санитарен възел, широка всекидневна с кухня и трапезария с излъз на просторна веранда и двор. Втори етаж. 3 спални, едната от които със собствена баня с тоалетна, мокро помещение с пералня и сушилня и баня с тоалетна. Всички помещения са светли, просторни и с гледка към морето. Къщата е напълно обзаведена и оборудвана с всичко необходимо за едно домакинство, с висок клас мебели и електроуреди, чисто нови в гаранция. Климатизацията на имота е с подово отопление и вентилаторни конвектори на термопомпа за отопление и охлаждане. Разполага със собствена фотоволтаична инсталация и паркомясто. Комплексът е с малък басейн с солена вода. Сградата се отличава със стилна средиземноморска архитектура и елегантна визия. При интерес потърсете ни на посочените телефони.